Отново на бързо включване за една от сделките, които се надявам да направя. Но може и да я направя. Ще видим. Така. Става дума за това, че вече береме плодовете от труда на нашия бивш министър на правосъдието Георги Георгиев от кабинета на Росен Желязков, който ограничи достъпа до архива на имотния регистър. Оказва се, че ограниченията не важат само за брокери, журналисти и тъна. Ограниченията си важат и за собственици на самите имоти, на собственици на самите имоти и парцели. И тук е и такъв случай. Моите клиенти, те са собственици повече от 20 години, искат си проверят историята на имота и в крайна сметка не могат да се извадат и това е. Защото нямат пълномощно от старите собственици и не са преки техни наследници. Така че всеки се оправя по-единично. Това е. Чао!